Къде ще ходим сега? Къде? При животните. На зоологическа? Да. Решихме да заведем детето на зоологическа градина, но този път в Стара Загора, защото тази в Пазарджик вече сме я обикаляли няколко пъти. Имаше много интересни видове птици, всякакви, имаше маймунки, на които тя много се радваше. Също така малки зайчета, но най-вече ние бяхме отишли да видим лъва, който всъщност се беше скрил на сянка. Това е една от грешките ни да не отидем точно на обяд, беше адска жега. Направи ми впечатление, че има и кът за деца, които могат малко да отдъхнат на сянка, да си поиграят, а и родителите също да си починат. Направихме няколко снимчици тук и се отправихме към мечките. И на тях им беше адски топло и търсиха някъде сянка. И честно казано не ни отразяваха особено. Най-впечатляващото може би бяха тигрите, които са семейство, мъжки, женски и малко тигърче мина. Ето тук може да видите и как минава тигъра. Всичките се криеха на сянка, пак казвам, беше много топло. А малкото тигърче изобщо не беше малко. Тук имаше най-различни козленца. Имаше тук много сладки козленца, които като ни видяха веднага се струпаха и малката тук се опитва да го погали, но я е страх. А вълците ми се видяха доста слаби и изнемощели. Може би се дължеше това на жегата. Зоологическата градина е доста голяма, има място наистина къде и да седнете някъде на сянка и да ги погледате животните. Имаше сърнички и елен, които бяха застанали като за снимка. Според мен заслужава да се разходите, за да я разгледате, ако не сте. Това беше от нас и до скоро!